Така, здравейте хора, той е Рекси, моето доги. Усмихни се, бе, Гупчо. Рекси, усмихни се, бе, ево мутрата. Той е черен, ако се чудите. Е моя каишката и каишката против бълхички. И е шашав. Много е сладичък. Обичам си го, защото вижте му мутрата. Чакай се, ето му мутрата. Но, приятелче, ела тук. Сега ще ви покажа какво прави Рекси, когато се играе. Гледайте са, показвам камък. Ето, виждате ли как показвам камък? Ето, Рекси, виж ли? Рекси, гледайте са как ще ми се кара. Рекси! Гледайте, бе! Гледайте какво следи. Гледайте! Шаше му куче! Гледайте са! Ето, хвърлих му камъка и сега отива в реката да го търси. Гледайте го! Глупи! Гледайте са! Бе, отиди си, бе! Гледа, ако го гледате и не ви се вярва, е истина. Сега намери някакъв камък. Дай си ми камъка, бе, Гупчо. Гледайте го как носи, бе. Ела тук, бе. Молим ти се. Рекси, please, my friend. Ето го. О, как ме хванагата мазна. Ела тук, Рекси. Гледайте са. Ето го камък. Бая! Oh, my sexy, oh my love. You sexy. Гледайте го, бе. О, боже, шашево псе. Да, но това е началото на кучешката поредичка. Ето той се къпе. Никога съм го виждал толкова натам да гази. Защото той не обича да ме е мокър носа, защото е шашев. Чакайте, ще му хвърля още един камък. Да го види. Абе, чакай, не! Его, вижте му мократа мутра. Намери камък. Отвър, това куче не е добре. Добре, ще му хвърля един последен камък. Алекси! Мокра мутра! Гледайте са. Опа! Ще се мъчи така, докато не намери нещо. Гледайте, бе! Марш! Да ме гледа! Шашево псе! О, майкото и хъчене! Гледайте го, бе! Мокра мутра. Ела тук, Рекси! Ама е инат. Добре, се тая. Хора, това ще е всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, напишете един хубав коментар за мене и един лайк му дайте. Така че, чао!